Айде малко да се чуват ударите. Браво! Без да стават някакви инциденти, искам леко маркиране. Иван Кръстанов е световен и европейски шампион по кикбокс. В момента работи активно с подрастващи. Треньор е на близо 100 деца в 81-во училище. Поддържа и собствен клуб с над 1000 активни спортисти. Шампионът също има обяснение на кадрите с юмруци и ритници, които хулиганите раздават гордо наляво и надясно. Тези деца по някакъв начин така нямат ясна цел в живота, която да следват. Определено не знаят къде да си упражняват агресията и по какъв начин да я упражняват. И мисля, че това си го обяснявам с липсата на спорт от ранна детска възраст. Иван Кръстанов споделя, че досега не е имало случаи на проявена агресия извън залата на децата, с които работи. Браво. Треньора също така е психолог. Той е и приятел на трениращите. Постоянно разговаряме, когато има някакви проблеми, се опитваме да поговорим с детето, търсиме контакт с родителите, ние сме в добри отношения с родителите, има постоянна комуникация, трябва да бъдем екип. А как се възпитава спортна етика в тях? Спортна етика се възпитава с личен пример за мен. Личен пример от нас, действащи шампиони, от нас треньорите, живите треньори, които сме по залите, с много разговори, с много примери. Съответно, тия деца трябва да се научат как да разграничават кое е редно и кое е нередно, кое е добро, кое е лошо. Постоянно има провокации по улицата. Противно на всеобщото мнение, като ме видите мене по улицата, изобщо не може да кажете, че съм световен европейски шампион по кикбокс. Аз и на мравката път правя. В залата децата се учат в духа на това да бъдат шампиони и да постигат високо спортно майсторство. Тук намират цел и мотивация. Трябва много добре да им обясним, че този бой не могат да го правят в училище по коридорите или извън училище по улиците. Те са наясно, че ударите са им силни. Те знаят как да ударят, знаят как да се предпазят. Опитваме се да им обясним, че това е недопустимо, така да се използват уменията на хора, които не са тренирали извън залата. За да се избегне опасността, бойните умения да се превърнат в инструмент за раздаване на улично правосъдие и агресия срещу по-слабия, съветът на треньора към родителите е да проучват добре мястото и хората, при които пращат децата си. Така ще могат да избегнат съмнителни зали, които заобикалят лицензионния режим. Да видят каква е историята на този клуб. Има ли история, какви успехи има, какви са треньорите. Има клубове и клубове. Има школи и просто някакви места, където не е ясно точно какво се тренира и каква е идеята на клуба и какво е мотото на самия клуб и на самата школа. Супер тренировка днеска, показах се много добри неща, много добра техника, добра игра. Искам да знаете, както всеки път говориме, всичко, което правим в залата, всичките техники си остават в залата, това ви е ясно. Поздравления, утре ви очаквам пак на тренировка.